Цяла година от Сдружение Родители Обединени за децата се борят за отхвърляне първо на стратегията за детето, а в последствие на закона за социалните услуги, като до този момент не срещат подкрепа от управляващите. Сега обаче след вчерашното сезиране на Конституционния съд от БСП, родителите имат надежда, че това може да се случи, каза за КИС-13 един от най-активните членове на Сдружението в Русе Давид Александров. Получихме едно обещание на 3 декември от БСП за сезиране на Конституционния съд. Това, което всъщност вчера стана, е спазване на това обещание. Техните адвокати са подготвили над 38 страници, които вече са събрали необходимите подписи и е предадено на съда. Така че очакваме до няколко месеца да се произнесе дали този закон наистина е противоконституционен или не. Това, което искам да кажа, е, че без значение какво ще бъде решението на съда, ние ще се борим до край за пълното отпадане на това законодателство. Надяваме се, че Конституционният съд наистина ще бъде адекватен да вземе правилното решение, защото ние сме убедени, че този закон е противоконституционен. Според Давид, един от основните проблеми в закона за социалните услуги е, че обхваща всички деца. Не само болни, физически по някакъв начин, но и напълно здрави деца. И слага едни задължителни услуги, които не е нужно да се съгласуват с родителя. Ето само тук вече нарушаваме Конституцията, като правата се прехвърлят на социални служби и родителя може да бъде прескочен напълно. Така че само тази точка дори е достатъчна. Припомняме, че закона беше отложен с 6 месеца и ако не бъде отменен, се очаква да влезе в сила от 1 юли. За жалост, най-доброто предложение, което имахме до този момент от политическа партия Атака за пълното отхвърляне на този закон, беше спряно още в комисия и не влезе в гласуване. Така че за това видяхме, че партиите нямат волята да се произнесат категорично по този закон. И в момента вариантите, които ни останаха, е сезиран Конституционен съд. Предвижда се на 14 март в София да се проведе протестно шествие с искане за пълна отмяна на закона за социалните услуги.